Здравейте всички, казвам се Добромир, моята история е кратка и ясна. Тя само има едно леко послание. Свързано е с документален филм, който изгледах преди някъде 10 години. Някакво изследване на американски учен, който обича животни, специално маймуни. Те също ми от любимите животни, много ги уважавам и съм си взел доста булки от тях и гледам да се държа колкото се може по-маймунски, който ми помага в много ситуации. Извинявам се, малко задъхам, малко работа трябваше да върша. Та историята е следната, тя е свързана с животни и секс, за съжаление. Няма нищо общо с гледане на порно за животни с секс или правене на човек с животно. Историята е следната, човекът просто харесва тия маймуни и видял в тях много човешки неща, както и човешки черти. Маймуните общо взето изглеждаха точно като напушени ямайци, няма значение, по цял ден се излежаваха и се занимаваха единствено с разни тяхни маймунски работи, като да си играят, да се замерят с някакви неща, но свързаността им с секса до толкова го изумила, че направо беше шашнат и беше решил да направи доста дълъг такъв пълнометражен филм за тях. Тия маймуни, които се оказва, че имат и 98% човешки гени, единствената разлика от тях е, че не могат да говорят. Всички проблеми при тях се решават със секс. Независимо от това дали си малко маймунче, дали са две женски маймуни, дали са две мъжки маймуни, просто при тях има всичко. Хомосексуализъм, педофилия, въобще, каквото ти приравнява. Нещата, които видях в този филм, бяха зверски. Виждах голям маймун, който е хванал малко маймунче отдолу, не можах да разбера на малкото маймунче пола, просто го пробваше, дали става вече. Другата история, която ме шокира, е женска маймуна, явно приглътняла, приближава се бавно към възрастен маймун, който се беше откъснал от някакво дърво, огромен клон с някакви плодове, лежеше си най-спокойно и се хранише пича, в смисъл не обръщаше никакво внимание на околната среда, но явно женската беше доста гладна и реши да по някакъв начин да го помоли за малко храна. Начинът й беше да му предложи секс. При което тя се приближи, обърна се към него, повдигна си опашката, човека с клона или маймуната с клона, защото аз ги приемам като човеци, реши да обърне внимание, погледна я, реши да види какво става, остави клона на страна и те, понеже имат нещо подобно на колена, обаче не са като нашите, не са леко назад извити, типа съвсем безцеремонно и се качи отзад на двете коленца. Реши да си извади мъжкото достоинство и да се потопи в съдостта на маймунското предлагане на нещо, което наречено секс. Направи няколко движения, явно му хареса женската, слезна, отчупи едно клонче и го даде и продължи да се занимава с неговото си маймунско ядене на там боговинки или са не знам, някакви там африкански глупости. Малини. Африкански малини на клон, примерно, нещо от този сорт. Женската най-доволно отиде настрани, похапна си и въобще идеята ми е следната, за да си нямаме проблеми, правете секс.